Добре, изхранителните вериги, какво е положението? Да вземем, например, сиренето. Постоянно излизат анализи за сиренето. И виждаме как в 70-80% от сиренето няма мляко или ако има мляко, това е много малко. Тоест, някакви хора някъде бъркат една субстанция. Да наречем за най-просто, примерно, тебешир, че е бял. Тоест, те разбъркват вода, тебешир и сол, пакетират го това нещо, той им струва 2 лева и 50 стотинки, напълно законно. Оттам те го подават към веригата магазини на 12 лева цена. Магазинната верига го взима, обявява 1 милион разходи, че е направила и го обявява на 28 лева цена. Добре, това си е чиста спекула. Всъщност някой е създал продукт, който не е този продукт, който го обявява и накрая го продава за 300-400 до 1000% наценка. Питаме агенцията за храните, вие какво мислите по въпроси? Те казват така, и нас не интересува само дали е безопасно. А какво му е качеството, няма никакво значение. Това не се ли нарича спекула. Това е поредният пример за законни далавери.